Тя нали имаше годежен кръст на дете? Тя ми годежен и николко, което е било проблем. Защо? Не мога да се прави, че не знам, че изневеряваш. Върнала ли му? Не. Тя има 3 кг злато. И диаманти, тая обица и с диамант. Това ви все още с диаманти или пръстен с диаманти. Това си ми си. Трябваше да задържиш малко апартаменти. Кой апартамент? Де ти правят? Да те поднес чака да се списва по той и там някакъв него се строи, но към края на година. Да. Ти представиш. Ако наистина държиш да бъдем в близки отношения. Имах връзка с Бриджит преди време. Моя приятел. Месеци преди. Сега се вижда с това, той са няма пара. Обичам. Той сега нали няма пара. Защо?